И после на Санди ще звъним, да видим. И така се вижда лицето. Е, няма нищо. И ние не снимахме и Мея. Нищо. Пуснем и двата. Не, просто трябва такова. Пак да вземем сим картата и да пъхна в той да му пуснем това. И да го пусне и Мея. Това не само голям пак клипче. Няма значение, има да гледа. Какъв ти е пина? 4-0. Чакай. И за какво не го такова? Да не види китайца. И баш не ви и пина, ще дойде в България. И ще открадне сим картата. Камера се вижда. Сега пак отново отварям. Отново. Отново пъхаме. Не така беше. Надолу. Дам го имея да снима. Да, бе, да. Сега се рестартира телефона. Няма значение. 10 минути, стане 10 минути. Сега ще окача в този тъп сайт. Въпросът е сега да не махаш по камерата от телефона, защото аз сега си мислих, то мога кажа, че сме го снимали, познали сме и после съм сменил телефоните, примерно, разбираш? Да. Ще снима, че не работи, че слагам друго, че работи, после вършим пак, че не работи още. 20 мегабайт, че? Баняна, че? Защото на... И това е Full HD, не е 4K. Мята на 4K. 4 гигабайт клип ще YouTube. Сега ще тръгва. Никакъв шанс. Носим към сега телефон. Вече няма депозит да сравни. Кое? На какво завършвата? На 4-9? Няма. На 13-20. У нас? У нас е, брат. Нищо е, ти му сме това, то ясно, че...